Следва да разберем и кои са водещите теми в терминала на Bloomberg тази сутрин. Антоанет Василева е при нас, за да ни ги представи. Здравей, Антоанет. Здравей. Европейската централна банка заседава тази седмица. Каква е визията и за темпа на инфлацията с наближаването на новите тримесечни прогнози? Надеждата на Европейската централна банка, че заплатите в еврозоната ще нараснат достатъчно, за да стимулират експанзия, без да се разпалва отново инфлацията, ще бъде подложена на изпитание чрез поетапно публикуване на данни, които ще определят кога лихвените проценти могат да бъдат безопасно понижени. Макар че новите тримесечни прогнози, които ще бъдат представени на заседанието по политиката тази седмица, ще разкрият малко по-меки перспективи за цените. Вниманието на официалните лица е насочено изцяло към заплатите, които все още се повишават с повече от два пъти по-висока скорост от целевата инфлация от 2%. Загрижеността е толкова голяма, че политиците настояват да оценят данните за заплатите през следващите 3 месеца, преди да започнат облекчаване на паричната политика, имайки предвид и подобни дилеми, пред които са изправени колегите им от Федералния резерв и Английската централна банка. Това означава, че до юни няма да има понижение на депозитната лихва от високия размер от 4%, а чакането може да се окаже дори по-дълго. През четвъртото тримесечие се наблюдава само малък спад в растежа на договорените заплати. Йорк Кремър, главен економист в Commerzbank, вижда, че разходите за труд на единица продукция продължават да се увеличават твърде бързо. Ако прогнозата на ЕЦБ се осъществи, какво ще означава тя за заплатите? Постигането на резултата, предвиден от прогнозата на Европейската централна банка, би означавало връщане на целевата инфлация без дълбока рецесия и висока безработица за 20-те държави от еврозоната. Членът на изпълнителния съвет Изабел Шнабел изрази оптимизъм, че този така мечтан сценарий е постижим, както и представителите на групата на 20-те на срещата в Сао Пауло миналата седмица. Някои показатели сочат в правилната посока. През четвъртото три месеца на миналата година ръстът на колективните трудови възнаграждения се забави за първи път от 2022 година насам, след рекордно високите стойности през предходния период. Какво предвиждат анализаторите за ръста на заплатите през тази година? Анализаторите, анкетирани от Европейската централна банка, посочват също, че от 2024 година натискът върху заплатите ще се забави, а през 2026 година ръстът на заплатите ще спадне под 3%, ниво, което обикновено се смята за съответстващо на целта за инфлация от 2%. Но картината не е еднозначна. Еднократните плащания в Германия може да тласнат растежа на заплатите отново нагоре в началото на тази година, а нов по-дълновинен индикатор на Европейската централна банка показа, че истинска повратна точка все още не е достигната. Креймър от Commerzbank посочва и разочароващата производителност. В резултат на това, разходите за труд на единица продукция ще продължат да нарастват твърде бързо, за да бъдат съвместими с инфлационната цел на ЕЦБ от 2%. Вероятно, това е причината, поради която според последните проучвания все повече компании очакват цените отново да се повишат. Отрешаващо значение е как компаниите ще реагират на повишаването на заплатите. Докато ЕЦБ очаква те да абсорбират част от ценовия натиск, като намалят печалбите си, шефът на Австрийската централна банка Роберт Холцман не е съгласен с това, заявявайки, че инфлацията ще отрази повишаването на заплатите рано или късно. Подобни фактори помагат да се обясни защо представителите на Европейската централна банка са предпазливи при обсъждането на разхлабването. Миналата седмица председателят Кристин Лагард заяви, че по-бавното нарастване на заплатите в края на миналата година е окуражаващо, но че по-късните кръгове на договаряне ще бъдат от съществено значение за насочването на лихвените проценти. Да видим какво прогнозират и икономистите от Bloomberg Economics. Bloomberg Economics очаква Лагард да използва изходящите ревизии на прогнозите на щатните икономисти на ЕЦБ след следващото заседание на 6 и 7 март, за да подготви почвата за намаляване на лихвите, но тя вероятно ще твърди, че политиците не могат да предприемат стъпки, докато не получат повече данни за заплатите. Това коментира Дейвид Пауъл, старши икономист за еврозоната. Някои смятат, че визията на ЕЦБ може да се превърне в реалност. Данните обаче
обаче продължават да предизвикват безпокойство, макар че според данните публикувани в петък, ръстът на потребителските цени се забави до 2,6% през февруари, а това беше повече отколкото очакваха анализаторите. Базисният натиск с изключение на храните и енергията също беше надхвърлен. Поглеждаме и към корпоративния сектор. Адани Груп предлага първите доларови облигации след кризата на Хиндембург. Как ще се отрази това на индийския конгломерат? Адани Груп започна да пуска на пазара на облигации на стойност 409 милиона долара, които ще бъдат първите доларови облигации след доклад от миналата година на продавача на къси позиции Heidenberg Research, което допринася за признаците на възстановяване на инвеститорското доверие. Под разделението за слънчева енергия на конгломерата Адани Green Energy и свързаните с него компании предлагат 18-годишната облигация при първоначални ценови насоки в района на 7,125% според запознат с въпроса. Имитирането на ценни книжа би дало на Адани пореден тласък и би разсеяло опасенията, че може да се наложи да плати скъпо, за да набере капитал в чужбина, след като твърденията на американския шортселър, който той отрича, предизвикаха спад в цените на акциите и облигациите на компаниите от групата. Какви са перспективите за търсенето на тези книжа, които Адани пуска? Миналата година Адани получи нова капиталова подкрепа от инвеститори, сред които GQG Partners LLC и успешно рефинансира дълг на стойност 3,5 милиарда долара за придобиване на циментови компании, което помогна на ценните и книжа да се възстановят. Поръчките за нови облигации възлизат на повече от 1 милиард долара към обяд в Азия в понеделник. Очакваме добро търсене на книжата. Това заяви Лакшаманан, ръководител на отдела за корпоративни облигации в Южна и Югоизточна Азия в изследователската компания Credit Sites. Не изглеждаше, че кредитополучателят ще трябва да плати премия. Анализаторът на Nomura Holdings, Ерик Лил, вижда справедлива стойност за новите облигации на около 6,83%. В началото на 2023 година Хиндебург отправи обвинения в измама и манипулиране на акции в доклад. Конгломератът на милиардера Гоатам Адани, чието бизнес делки варират от пристанища до летища и слънчева енергия, многократно отхвърли твърденията. Какви са нагласите на водещите менеджери на активи към доларовите облигации на Адани? Според анализ на Bloomberg, публикуван през януари, някои от най-големите менеджери на активи в света, включително Neuberger Berman Group, LLC, са закупили доларови облигации на Адани след безпрецедентния разгром. За разлика от тях, държавният инвеститор от Сингапур, Tamasek Holdings, излезе изцяло от позицията си. Това показва анализът. Deutsche Bank и Barclays са сред банките, на които е предложено да помогнат за сделката с облигациите, което е знак, че големите кредитори са готови да работят с индийския милиардер. Поглед и към енергийния сектор в Съединените щати. Американските производители на реакторно гориво получават 2 милиарда и 700 милиона долара в законопроект за финансиране. Какво стои в основата на стимулирането на този сектор от промишлеността? Промишлеността за обогатяване на уран в Съединените щати ще получи 2,7 милиарда долара в законопроект за финансиране на правителството, представен в неделя, което отразява усилията за отказване на страната от ядреното гориво, внасяно от Русия. Финансирането, поискано от Белия дом, е част от по-широк план на администрацията на президента Джо Байден за закупуване на обогатен уран директно от местни производители. Целта, разбира се, е да се стимулира възстановяването на почти спящия потенциал на Съединените щати, като се създаде гарантиран купувач на произведено в Съединените щати гориво за ядрени реактори. Усилията идват в момент, когато Сенатът може да се присъедини към камерата на представителите и да приеме законодателство, което ще забрани вноса на обогатен уран от Русия, която през 2022 година е била най-големият чуждестранен доставчик на гориво за ядрени реактори. Според текста на законопроекта, финансирането на обогатяването е обвързано с въвеждане на ограничения върху вноса на обогатен руски уран. Какви са основните промени в финансирането на ядрената енергия, които се предвиждат съгласно този нов законопроект?
Финансирането ще бъде преразпределено от програма за кредитиране на местни ядрени реактори, която беше включена в двупартийния закон за инфраструктурата от 2022 година. Той е предназначено да подпомогне създаването на пазара за вътрешно производство на обогатен уран, използван като гориво в американския флот от над 90 ядрени реактора, както и за високо обогатен уран, използван в нова порода усъвършенствани реактори, които по-настоящем се произвежда само в Русия. А Конгресът се опитва да приеме основния законопроект, необходим за предотвратяване на частичното спиране на работата на правителството преди крайният срок в петък. Много благодаря, Антоанет. И аз благодаря.